Следва да ви презентирам най-важната форма, с която приключва подготовката за производство на даден модел, а именно формата разчет. Технологична последователност разчет. Както предварително ви обясних, технологичната последователност първо се прави в чернова в така наречената трудова норма, която по-рано разгледахме. На база на трудовата норма ние си копираме нова технология, наречена разчет, в която имаме възможност да поставим допълнителни данни. Както виждате, в трудовата норма имахме само общи данни с номер, код и дата, а тук имаме допълнително и от коя трудова норма сме взели операциите, където с F6 избираме откъде да копираме, от коя трудова норма. А в секцията допълнителни данни посочваме за кого е адресиран този модел, къде ще се произвежда, в кое звено, в случая бригада 1. Настройката става с F6, като избираме от предварително въведените в номенклатурата бригади. Допълнително казваме колко броя работници са ангажирани в производството на този модел, какво е работното време, на което работят, 480 минути, и бройките по планово задание, които трябва да се изработят от този модел, 322. Отдолу в табличната форма сме прехвърлили технологията от трудовата норма. Прехвърлянето става копиране от друга трудова норма. Автоматично технологията източник се позиционира на тая, която сме избрали предварително в общите данни, и с добавяне на всички се прехвърлят операциите. По този начин се съставя нова технология. Но тъй като казахме, че имат допълнителни данни и евентуално може да се наложи някакво допълнително доуточняване и промяна на някои от операциите, имаме възможност от друг разчет или от номенклатурата да се добави нова операция. Това се позволява, тъй като ако имаме няколко бригади, няколко звена в фирмата, които са различно оборудвани, съответно и технологиите на отделните бригади ще бъде различно. Както виждате, всичко се повтаря, като допълнително имаме възможност да групираме операциите в работни места. Да речем, първите две операции са първо работно място, след това са второ, имаме възможност да групираме и по отговорници, т.е. където имаме сглобяване, имаме отговорник 1 до първа междинна операция и там влизат работни места 1, 2 и 3. Това технология сам се го определя.